Здравейте! Казвам се Иглика и днес ще водя вашия клас по йога, повече стречинг, отколкото йога, за seniors или хора в напреднала възраст. Нека да започнем седнали с кръстосани краката, удобна за вас позиция. Нека да сложим ръцете пред гърдите си в поза Prayer. Да вдишваме и издишваме. През носа затворете очите. Може да отворите очите и да стартираме. Нека стартираме с врата. Първо ще наклоним врата, ще наклоним главата, дясното ухо към дясното рамо и с дясната ръка ще помогнем главата да отиде по-близко до рамото. В същия момент може да изпънем лявата ръка в страни за по-дълбоко разпъване. Може да задържите очите затворени. Дишвайте и издишвайте през носа. Опитайте се вдишването и издишването да ви са еднакво дълги. Може да си броите на ум. Нека да сменим посоката. Сега отиваме ляво ухо към ляво рамо. Дясната ръка може да вдигнем настрани. И с лявата ръка си подкрепяме главата, врата. Нека да дойде главата по средата. Следващото ни упражнение е за раменете. Ще направим кръгове на раменете в посок първо напред. Кръгчета големи, кръгчета представете си, че правите буквата О с рамената си. 8. Сега назад. Сега ще ги пускаме, ще ги вдигаме, ще ги пускаме. Вдигаме, пускаме. Достатъчно. Нека да раздвижим китките. Изпънете ръцете напреде. Стосайте ръцете по средата и хванете дланите. Точно така. И нека сега да правим кръгове с Опънете ги отпред, кръстосите ги обратно, този път лява отгоре върху дясна и отново ги събирате. Първо ги опъни, после ги кръстосай. Опъни, кръстосай и сега си ги събери. Така. Не можеш ли? Момент. Отпусни ги. Така. Завърти сега дланите обратно. Така. Сега. Навътре и навънка. Така. Супер. Разбра ли идеята? Не ги боли ли някъде? Не ги отпускай. Стуваш първо, кръстосваш, след което си ги хващаш и си ги усуквай. Така, да, бавничко, без да бързаш. Точно така. Обратно стигане. Това е достатъчно. Така, супер. Страхотно. Малко може да е чаленджинг понякога, може да е малко затрудняващо за мозъка. Супер. Идеята е тук и лактите, и китките едновременно раздвижваме. И после сменяте. Другата ръка да е отгоре. Вече ги направихме. Достатъчно, може би. Първо се концентрира така, после ги осочи. Сега ги хвани
Обърни ги така навътре дланите. Нещо не ги оправяш. Сега, преди малко как ги бяха? Отгоре тази беше. Сега тази бе отгоре. Момент. Те бяха така мокри. Добре. Добре, така. Сега секунда, бавно. Чакай. Защото не ги... Ето, можеш и в двете посоки, не можеш да не можеш. И сега, накъде ще се движат? Вътре. Навънка. Става ли? Да. Супер. Окей. Може да приключваш с дланите. Следващото ни ще бъде за нашите тазобедрени стави и колене. Нека да изпънем краката напред, след което ще ги сгънем на 90 градуса. Единия крак и другия крак също. Два 90 градусови ъгъла. Точно така. Изпъни леко от десния крак, малко изправи десния. Този го прибери, левия го прибери. Така, точно така. Облягаме се назаде и почваме да правим усукващи движения, като чистачки на кола. Едно, две, върткай ги нататък в посока градината по тебе. Точно така, браво. И в тази посока. Супер. Две, три, четири. Опитай се малко повече да се подкрепяш, да се придържаш на ръцете, за да не ти ходи дупито. Иначе ще дойдеш до мен. Само отгоре. Така, правиш движението повече. Абсолютно така, да. Ето, сега вече стоиш на едно място. Идеално. Мисля, че раздвижихме малко тазобедрените стави. И в същия момент и колене. Достатъчно. Нека да седнем сега на матчето с изправени крака напред. Ще раздвижим малко глезените. Ръцете от страни на таза. И нека да насочат пръстите напред, назад, флексваме. Пойнтваме, флексваме. Напред, назад. Супер. Сега наляво и надясно. Ляво, дясно. Ляво, дясно. Ляво, дясно. Страхотно. Готови сме. Последното ни упражнение е за гръбнака. Събираме отново краката и ще правим кръгове с горната част на тялото. Ръцете може да са на колената, след което правим кръг напред. Възможно най-голям кръг. С цялото тяло. 4. 5. Повече с гърба. 6. 7. И 8. И обръщаме посоката. 3. 4. 6. 8. Готови сме с всички стави, дори и гръбнака. Нека да отидем на All Fours или Tabletop Position, което означава коленете ни са под тазобедрените стави, ръцете ни, китките са ни под раменете и ще правиме Cat and Cow. За първо вдишваме, извиваме надолу и издишваме Round Up. Извиваме нагоре, вдишваме надолу, главата нагоре, издишваме нагоре. Опитваме се да координираме дишането с движението. Още гърба дай нагоре. Да. Първо започваме винаги от долната част на гръбнака. Се обърнали настрани. Ти стой така, да ме гледаш, се обърнах аз. Ти си стой. Да ме виждаш по-добре. Значи първо почваш също отзаде. И после извърташ пак отзаде. Почваш и последно гръбнака. Раменете, извинявам се. Пак почваш от долната част на гръбнака. Извърташ, последна главата вдигаш. Последна, така да.
И после пак. Краката можеше малко по-разкрачени да са колената, за по-голяма опора, да, точно така. Дишваш надолу. Още малко вдигни главата, така, точно така. И сега леко първо от кръста отдолу почваш и последно главата извиваш надолу. Готови ли сме с това упражнение? Схвана ли го? Давай главата назаде. Може да гледаш даже и към небето. И последно вдишваш. Погледа може да отиде между краката. Готово. Сега ще се извъртя отново. Аз показвам само. Следващото е Thread the Needle. Оставаме в същата поза. All Force. Искаш ли малко почивка? Да, може малко почивка в Child Pose. Не? Добре. Не. Ако все пак се нуждаете от почивка, най-лесната поза за почивка е Child Pose или поза дете с разкрачени колене. Се опитваме да седнем, да, изправени напред ръце. Точно така, челото на мата. Тази поза е страхотна за релакс. Но тъй като не се изморихме много, ще се върнем отново на поза All Fours или четирите крайника сме. Колената леко разкрачени, в колкото е размера на тази, да. Следващата ни поза. Вземаме дясната ръка горе във въздуха, изнасяме дясната ръка горе във въздуха и след което ще пъхнем под тялото ни, Thread the Needle, ухото дясното слагаме на мата. Лявата ръка може да отиде отзад гърба в сгънката на между крака. Дишаме. Опитваме се, ако тази отива на една страна, да го върне, да е центриран. И на следващия ексел слагаме лявата ръка на мата, повдигаме се, измъкваме дясната ръка, вдигаме нагоре и я връщаме на мата отново. Готово. Сега отново същото нещо с лявата ръка. Лява ръка във въздуха, гледаме нагоре към нея, след което я пъхкаме под нас. Лявото ухо на мата, дясната сега може да отиде зад гърба. Точно така. И ако усетите, че таза ви отива на дясната страна, леко го побутнете от наляво. Да бъде централен. Дишате, Ujjayi Breath. Опитвате се да издавате звуците на океана. Връщаме първо дясната ръка на мата, след което изкарваме лявата изпод тялото, вдигаме нагоре, наляво и се връщаме на All Fours. Сега ще такнем Our Toes, слагаме на пръсти и ще вдигнем таза във въздуха за първия ни Downward Facing Dog или поза куче. Гледащо надолу. Може да педалваме краката. Изправи леко гръбнака още, може да свиеш коленете, но гръбнака да е прав. Сви леко коленете, така е по-лесно да бъде прав. Сви ги при коленете, сви краката в коленете, така пък изправи гърба. Изправи още гърба. Супер, стой така, ще да правя лекичко. Сви в коленете, така. Идеята е сви още, пък изправи гърба. Отпусни главата. Главата стои между, така. Още дай назаде гърба, така, това е позата. Това е позата, правилната Downward Facing Dog. Страхотно. Да. Супер, сега можеш да педалваш краката, без да местиш горната част на гърба. Горната част стои. Педалва единия ляв и десен. Ляв и десен. Страхотно. Сега вдигаме десния крак горе във въздуха. Свиваме го. И го носиме между ръцете, бавничко. Може да си помогнете с ръцете си, да го донесете между ръцете. Така. Левия отива на мата, лявото коляно може да го пуснем на мата. Супер. След което
Може да придърпаш лявото коляно леко назад, за да има по-голяма запал. И отваряме гърдите, отваряме сърцето. Така. И отваряме хубаво гроин. Или още малко вдигни раменете назад. Така. Сега взимаш таза и го относиш назад. И предния крак остава изпънат. Не, долу отпусни коляното. Лявото коляно е на земята. Само таза изнасяш назад. Точно така. На пета оставаш. Абсолютно така, да. И сега попълваме тук тази част на прасец. Задна част на бедро. През цялото време вдишваме. И издишваме през носа. Изправи леко гръбнака. Така. Супер. Let's come back. Bring your right foot to the back. Into plank. В планк ще отидеме. Дигни краката. Точно така. И пак в downward facing dog. Изпънат гърба. Супер. Точно така. Може да свиш краката. Но гърба да е прав. Не си местиш ръцете. Ръцете не ги местиш. Само си местиш, измести гърба. Само си прибираш. Сви краката. Сви коленете. Така. Държиш тази горе. Така. Добре. Супер. Това е позата. След което този път ще вдигнем левия крак горе във въздуха. Ще го сгънеме и ще го донесем между ръцете. Може да си помогнете с ръката. Лявата ръка нека ти помогне. Десният крак, дясното коляно свали долу на земята и си помогни с лявата ръка да изнесеш още крака напред. Точно така. Прав ъгъл. Не чак толкова много. Първо ще направим другото. Сгънат този крак. Първо ще направим, да. Lizard pose. Напред е 90. Така, точно така. Натискаме надолу. Хубаво да отвориме задната част на бедрото. Отваряме гърдите. Раменете назад. Главата може да вдигнем нагоре. Дишаме и издишаме. Пред носа. И сега вече без да сместиме крак. Нищо друго, освен таза. Избутваме таза назад лекичко. Точно така. Не вдигаш коляното. Точно така. И оставаш на петата. Кръка остава опънат предния, да. Може да се аджастнете, да вдигнете цялото, за да се сгънем наново с изправен гръб. Вдигаме цялото, за да се сгънем наново и да ни е изправен гърба и да стане по-добро разтягане. Супер. Опъва, нали? Боли ли? Ако боли, значи освободи малко. Супер. Малко са си пригърбила, малко се изправи. Така. Така. Супер. Още едно вдишване и издишване и още едно. Готово. Нека да върнем краката назад и в child pose малко почивка. Или няма нужда от почивка. I'm recording. And from child pose, we can go into lotus. От child pose ще отидем в поза lotus. Ръцете са ни на 90 градуса сгънати. 90 градуса имаш ъгъл тук. Така, изправи се ръцете, лактите под коляното, под рамото. Точно така, да. И се вдигаш се от гърба. Да, така. Краката събери. Събери още. Така, точно това е. Това е поза. Свинкс. Лотос ви казахте малко свинкс. Имаме извиване на гърба отзаде. Сега лявата ръка леко правим 45 градуса ъгъл. Дясната ръка ще отидем да хванем задния крак, който е любима поза.
И да разпънем хубаво. Не опъваш много, не опъваш достатъчно. Не опъваш много. Пуща. Пущай, добре. Дори без да опъвате, само да го свиете е достатъчно. Виж, само така е достатъчно. Да. Само е така лекичко да го хванеш отгоре, пак е достатъчно при тебе. Да, му при мене боли. Да, по-нагоре го вдигни кръка, да няма толкова много. Така боли ли в момента? Да, опъва ми отпред и от това. Няма. И тук ме опъва. Да. Той е така малко. И ще отидем след малко на другия крак. Същото нещо. Now, 45 degrees. Yeah. Ето е по-не боли. Всеки крак е различен. В момента ти ползваш този. From here, we are going to go into a yogi squat. Just bring your knees или клякаме. Краката, пръстите на краката сочат настрани, в посока където са коленете. С лактите си помагаме да разтворим повече коленете. Попълваме отпред пред гърдите, изправяме гърба хубаво и така стоим за няколко вдишвания. Супер. Още едно вдишване. И издишване. Нека да седнем отново на мата, с изправени крака напред. Направим още няколко сгъвания. Първото сгъване, нека ти си изпъни краката напред, аз просто за видимост обръщам. Сгъваме първо десния крак, 90 градусов ъгъл отново, точно така. Левия е изправен, дишваме нагоре и издишваме, като лягаме върху изправения ляв крак. С възможно най-изправен гръб. Ако не може да стигнете крака си додолу, ръцете може да са отстрани на крака. Не е необходимо да бъде хванат крака. Не е необходимо да има болка. Не трябва да има никаква болка в гърба. Разпъването е отново на задната част на бедрата и пръстците. Ехо. 5 минути. Изправете тялото назад. Не разгъвайте краката. Сега лявата ръка хваща дясното коляно и с дясната ръка се навеждаме в посока изправения крак. Много хубаво разпъване на страната, дясната страна. Представете си, че имате стена зад гърба си и се облягате на тази стена. Okay, let's come back. We'll do the same to the other leg now. Extend your right leg. Изпънете десния си крак, сгънете левия и абсолютно по същия начин върна към тебе. Първо поемаме въздух горе и лягаме върху изправения крак. Може да пипаме крака, но не е необходимо да го хващаме предвид. Дишваме, издишваме. Готови. Дигаме назад тялото и скачваме. Дясната ръка върху ляво коляно. Да. Лявата ръка горе над главата и се навеждаш в посока изправения крак. Ръката, когато я вдигаш така над главата, може ли да направя един комент?
винаги изхожда, ако искаш така. Не така. Аз не го показах. Е така. И тогава я вдигни. Защото е по-лесно. Пред лицето. Все едно пред лицето. И така я вдигаш. Пред лицето, виж. Започни. Сложи я тук до коляно. И вдигни пред лицето. През лицето. Посока лицето. Така. Точно така. Така няма съпротива горе рамото. И сега отпусни главата на страни, да. Опъва ли добре в лявата част на рамото? Да. Готово, връщаме ръцете. Последно, нека да направим един бътърфлай. Събираме двата крака. Краката, основите на двата крака, soles of our feet или табаните. Леко се придърпваме дупето към краката и нека леко да ги разклатим колената. Отново се опитваме да сме с изправен гръб. Последно ще легнем. Събираме краката напред. Краката надолу, да. Сгъваме ги от коленете. Би трябвало да успеем да пипаме петите с ръцете си. След което вдигаме таза и събираме ръцете под. Кръстосваме пръсти и ги събираме под тялото, да. Виждаш ли ме погледалото? Не. Аз да вдигам. Представи, че имаш тухла, някакво малко блокче между вътрешната част на бедрата и го стискаш силно. Тишваме. И лека по лека, бавничко пускаме надолу. Следващото ни е пригръщаме коленете към гърдите и се пороляваме наляво-надясно. След което пускаме отново краката на земята. Леко изместваме на дясната част таза и краката ни са сгънати, не сме ги изправили. И пускаме коленете наляво. Като запазваме T-shape горе в буквичката, като както shape може и T-shape. Ръцете изпъни настрани. Така, още малко и обърни главата надясно в обратна посока на краката, на коленете. Супер. Долния крак може да затисне още по-силно горния. Долния затиска горния. Така. Хубаво да разпънем кръста. Двете ramена се опитваме да са на мата. Да няма повдигане. Връщаме сега на средата коленете. Отключваме двата крака, са били заключени. Изместваме таза леко наляво. Пускаме коленете надясно този път. Обръщаме главата на лявата страна. И можем с долния крак да затиснем горния. Опитваме се двете ramена да са на земята. И това беше нашата последна поза. От тук спъваме краката надолу хубаво. Ръцете изпъни ги, вече може да изпъниш краката. Двата крака, да. Ръцете до краката, дланите нагоре гледат към тавана. Не, легнали се ръцете. Ще те отжасна. Дланите нагоре гледат. И така. Пусни рамото хубаво.
плътно. Краката ги отпусни. Също гледам, че си много стегнала с едно плече упражнение. Отпусни се цялото тяло. Това е шавасана. Поза. Тяло. Корпус. Може да починиш. Аз ще погледна. Трябва да се гледа там. Отвори очите и може да видя тази част на. Супер. Така. Супер. Така, затвори очите и се релаксира. И краката. На краката. Пресни ръцете. Не ги мърдай, само ги отпусни. След това движение, отпусни глезените, коленете, очите, и бедрата, и коленете, отпусни тазобедрените стави, целият таз, и кръста, отпусни долната част на гърдите, горната част на гърдите, и раменете, пактите, пръстите на ръцете, отпусни челюстта, и устните, и носа, и ушите, очите, крепачите на очите, и челото, и основата на косата. Пусни цялото тяло. Разтопи се на мата. Ще ти кажа, първо се завърти на една страна. Завърти се на една от страните, бавничко. И леко се натигни сега. На една страна. Аз ще ти кажа кога да станеш. Не говориш нищо. Защото остави да се отпочини. Хайде, скръста си краката и да се завършиме с едно вдишване. Вдишваш. И на издишването ом. На следващото вдишваме. Намасте. Може да разтъркаш ръцете си хубаво. Достатъчно хубавата енергия на всякъде по тялото. Благодаря, че беше част от моя урок. Благодаря, моля. Пак ще дойдеме. Така да стана.